Наскоро чух един виц, който много ме разсмя, а после ме натъжи. Заприлича ми не на виц, а на басня с алегория, в която се оглеждат абсурдите и поуките на живота ни по-български. Ама ние никога не си вземаме поука и все си оставаме с абсурдите. Ето го вицът. Из гората си вървели и дружески си беседвали лисицата, вълкът и прасето. Какво ще правят до вечера, как ще се повеселят, какво ще си похапнат, а и такива интелектуални разговори си водели, заплеснали се. И не щеш ли тупнали в една дълбока яма, приготвена от ловците за капан. Минали час, два, три, задала се нощта, изход не се виждал, нападнал ги гладът. Вълкът не издържал и казал на прасето: ще те ям. Не дай, все ще намерим изход, примолило се прасето. Да, ама не издържам вече, ще те ям и точка. Моля те. Не, не и не. Прасето въздъхнало примирено. Добре тогава, дай ми като за последно да изпее една песен. Пей, казал великодушно вълка, ама по-бързо, че умрях от глад. Прасето си поело дъх и като заквичало, като загрохтяло, настанал същински ад. Ловците в близкото село чули жестоките звуци, грабнали пушките и скоро се надвесили над ямата. Ех, да се такова му главата, ядосал се вълка. Имах си за чукане, имах си за ядене, що ми трябваше и изкуство. Да ви кажа, от всички в компанията най-много се разхилих аз. Обаче и те. Значи хрумнала ни е една и съща асоциация. Явно всички сме си помислили първо за младия олигарх и медиен магнат Пеевски, който се здоби с прозвището свинечовек. И то не само заради спецификата на своята външност. Например, медиите, на които след дълго шикалкаване той си призна, че е собственик, ще останат в историята на българската публичност като аналог на словесна и духовна свинщина. Прощавайте. С други думи, на арогантност, на политическа нечистоплътност, на интриганство, на пропагандно квичене по поръчка. Веднъж един от съучастниците на Пеевски в превръщането на журналистиката ни в грухтене ни признава в момент на скарване помежду им. Всичко, до което се докосне той, се омаскарява. Всеки, който се е съюзил с него или е станал зависим от схемите му и от парите му, в крайна сметка плаща цената на своето предоверяване, на своята човешка глупост или сребролюбие. Няма отскубване от него. Той е хитър, той е повратлив до безочие. За секунди ще те предаде, стига да му изнася. Той много добре употребява слабостите на силните на деня. Този монолог ми обясни много неща за превръщането на свинщината в изкуство у нас. Изкуство на политическата измама, на публичната лъжа, на освинената законност. И ако пак се върнем към тълкуването на анекдота басня, най-трагикомична, ще признаете, изглежда фигурата на вълка. Не носи ли той чертите на премиера Борисов от втората му управленска ера, тази на прословутата стабилност? В нея той с истинско увлечение играе ролята на балансьор между коренно различни интереси в политико-олигархичната ни менажерия. Харесва му да е звероукротител. Внушава, че именно той определя правилата на играта между обитателите в гората. Излъчва самодоволство, голям апетит за власт и за политически ласки. Не му е чуждо амплоато на мъжкар и на съблазнител. Затова обича, може би, да се снима с зли кучета, да рита топка, да дрънка с щанги. И винаги около него има място за една хитра и покорна на волята му
лисица. Изкушавам се да сравня този образ от Вица с вътрешната министърка Румяна Бъчварова, изпълняваща свръхзадачата да обгрижва коалиционната политика на своя покровител. А когато ключов фактор в тази политика е присъствието, макар и непризнато, на едно прасе, то подобна свръхзадача може да мине и за изкуство. Както знаем, госпожа Бъчварова мрази да й напомнят за името Пеевски, както и за разкритията на така наречените двете каки от Янева гейт, че именно Пеевски кадрува в службите и е гъст с главния прокурор Цацаров. Госпожа Бъчварова владее умението да подминава на удобните въпроси с дъх на свинско, винаги вярна на своя премиер. Така че ролята на лисицата й подхожда идеално. Макар че претендент за нея в момента е и госпожа Цецка Цачева. Хем председател на парламента, хем кандидат-президент. Две кариерни постижения, напълно немислими, без кадровия нюх на Бойко. Поради което двамата си шестват из студията предизборно, безгрижни, че представляват уникална политическа разновидност на всички басни за кума Лиса и за кумчо Вълчо, вовеки свързани от желанието да подложат динена кора на наивниците. Поне на тези в момента, които искат да видят в президента надпартиен пазител на моралните ни ценности, а получават Цецка Цачева, тъй женствена, тъй неотразима. Обаче, има вариант да предположим, че в ролята на лисицата можем да видим и червената фурия и лидерка Корнелия Нинова. Парадоксално. Обаче, макар те двамата с Борисов да се дърлят непрекъснато, сякаш между тях има опозиционна закачка. Пък и публиката, кой знае защо, вижда, че червеният кандидат генерал Румен Радев и Цецка Цачева не воюват кой знае колко настървено, поне за момента. А името Пеевски за тях е общо и обикнато табу. От тук нататък остава да се замислим над ролята на ловците в баснята. На територията България, в която свинщината се възприема като политическо изкуство, образът на авджията има запазено място от години. Още от времената на Байтошовите ловни дружинки, та до наследниците му из партиите на прехода, да оттрепеш вълк е предмет на гордост. Да си спомним ловните подвизи на президента Първанов, както и знаковата снимка на Лютви Местан с отстреляни от самия него вълци. След която снимка пък той сам бе отстрелян от стрелеца Доган, по когото също беше стреляно преди време. И само Пеевски куршум не го лови. Горкият вълк с право ще се такова у главата в предизборната покотелица. Бедни Борисов, що ти трябваше изкуството на Пеевски?